И здравейте, пичове, аз съм Недито и вие сте с Dragon Clip Богданов. Играем малко Minecraft Survival. И сега вляза в света, аз съм видял само, имам бонус чест, взел съм го, само това съм направил света. И излязох и вече когато се освободих, влязох в играта и почнах да снимам. И да, ето ни тук, там има острови, само че не знам защо сте регенерирали структурите. Да, ето. Там дървото, и като тръгнем малко, там ще видим остров. Ето го бонус често, какво имаше в него, тук камен обрадва. Много добре, факлите отстрани и обикновено дърво, ако ми давам. Да видим типите, които ще ни потребват по-нататък в играта. И да, тикви. Сега ще са малко тъпички клипове, тук има да вземем това дърво. Общо да сме на някакви острови. Нещо такова. Не съм разглеждал света. Оба. Ладно. Си лагвате. По незнайни причини. В принцип не трябва да лагва, защото съм си направил всички настройки. Да не лагва. Да. Оба! Извинете. Да. Добре. Оп, да ще помня това дръвче. Така. Ще снимам също на курс симулатор 2014, ако го знаете. Снимам на Far Cry, FIFA и DJ. Както се са главните неща, на които снимам, Minecraft е една така правилна поредица. Допадам ти я. Чакайте, че тук мишката малко. Не ми е на удобно място. Сега плуваме малко. Не мога да използвам контрол за бързо потичане, мога само с където ми е много трудно скил. В мен съм на лаптоп и заради това малко така нацепва. Тоест на лаптопа ми е много по-силен от компютъра. С 3 GB RAM. И да звънат ми. Веднага затварям, даже изчакайте малко. Ще ми видите скайпа. Недито се пиша, който иска да ме добави извън. Ще го скайпам в описанието. И тук вече сме в играта. Тук беше малко смешно. Изцепим това златно дърво. Да, трябва да ми... Как бях с тя... Слапинг, не знам аз как беше. Да, и сега се връщам. Помнете ме за малко. И тук съм хора, за вас ви се стори като една стопна, за мен 50 минути. И да. Така, сега мисля да отидете на ново островче. Там ще се заселим. Отиваме сега на там. Да плуваме. Извинете ме. Добре. И сега да ходим към онова велико. Да, тук ще се заселим. Няма ходим към онова велико дърво. И сега идвам. И да, тук съм. Този път не съм даже и ползвал тупа. Ако чуете гласове, извинявайте. Да направим един меч. Всъщност, едни поръчки, една кирка.
Така. Първо сега да... Искам да взема саплинг от дървото. Не знам какво се прави така, но... Не с това, защото... Ето го. Трябва саплинга и сега направяме дървета. И сега няма да спа нищо. Добре. Ще вземем дървото. Слънцето заляза от гледане. Вау хак. Добре. Така да... Ето да дойдем. Ето го. 9. Добре. Хоп. Така. Малко само да разширим. Избрахме си workbench горе. Това е лошо. Добре, сега. Съжалим малко кръвце. И сладкото мисите догоре. Така. Меч. Така. Така. Дълго бянка. Оставяме това така. Айде да. Идеалните инструменти. Да. И да, хора, това беше от днешния клип. Утре ще бъде по-голям път и така всеки ден ще заснемам нов клип. Абонирайте, коментирайте и лайквайте и харесвайте.